Езерото Седингер се намира на 22 км югозападно от Берлин. Захранва се само от подземни води и от валежи. В една от най-пълноводните си години през 2013-та то захранваше по естествен път и едно от по-малките съседни езера. През 2018-та Седингер загуби 70 см от нивото си. През 2020-та кейовете са на цели 3 метра от водата. Според Кнут Кайзер от Германския изследователски център за геоложки науки, отговорността за станалото е 70% на климатичните промени и 30% на човешката дейност. Това е лош знак. Нещо повече, това е филм на ужасите за водния пейзаж в региона. Водата сякаш се изпарява. Вече трета поредна година е така. Пролетта беше сравнително влажна и нещата сякаш се подобряваха. Но след това температурите започнаха отново да се покачват до 30-35 градуса. Цялата екосистема на езерото е под въпрос. Водните растения умират. Може да кажем, че езерото Седингер е тъжен символ на климатичните промени тук в Бранденбург. Манфред Манхайм се прехранва като рибар на езерото Седингер от 1972 година насам. Едно време уловът е бил достатъчен, за да осигурява поминъка на семейството му. Сега обаче нещата не стоят така. Растенията и тръстиките съхнат, а те са пречистващият филтър на езерото. Без тях рибите няма къде да хвърлят хайвера си. Има малко риба. Уловът е достатъчен. Един ден това езеро вече няма да е тук. Последните три години нещата само се влошават. Освен ако светиите не ни изпратят дъжд, сме до тук. В момента езерото се захранва само от подземните води, но това не е достатъчно. Летовници, които идват тук на почивка, също са сериозно притеснени. Разходихме се около езерото за първи път от доста време насам и сме супер изненадани, че можем да стоим тук, където сме. Къде отиде водата? Идвам тук от близо 7 години. Езерото обаче се промени. Водата се отдръпнала толкова драматично. Местните се надяват да обърнат процесите и да завещаят езерото на децата си. За целта обаче е нужна и намесата на политиците. До голяма степен проблемът е създаден от човека. Ако харчим водата по-внимателно, тогава поне ситуацията няма да се задълбочава. И ние работим в тази посока. Германското министерство на околната среда оценява лятото на 2019 година като третото най-горещо след тези през 2003 и 2018. Статистиката се води от 1881 година насам.